На вашето внимание! 3 тона без 50 кг ще се опита да изтегли Конмастър. Веднага след това връчване на специалния приз за най-красив кон на 4-тият национален турнир по натегляне. Мишо, на черпелък си! Моля ви да освободиме тъй нареченото трасе на оператори и фотографии, така че пред коня много моля да няма никой. Бих била щастлива да ни осигурите и чист фон за снимки. Конмастър на вашето внимание. И така, специално за вас, публиката и зрителите, най-верните фенове на състезанията по натегляне с тежковози, специален жест, знак на уважение към всички вас, Конмастър в опит да изтегли 3 тона без 50 кг. Вашите аплодисменти! Не засечене време, не даваме старт. Изключително, изумително! И това е новия рекорд на територията на България! Уважаеми дами и господа, станахте свидетели на нещо изключително. Конмастър изтегли 2 тона 950 килограма. Изумително и още веднъж вашите аплодисменти в знак на благодарност за тази демонстрация.